Здравейте, приятели! Аз съм Петко, а вие слушате поредният епизод на Рацио Уикли, седмичният подкаст на Рацио за най-интересното от света на науката за изминалата седмица. А, Никола, трябва да си измисляме някакво ново интро, приятели, ами, мисля, че то работи просто. Не знам. Променеш не знам, ли нещо, не което, знам. което, което работи? Нищо мен не ми писва. Аз така съм го делегирал на тебе, че просто не го забелязвам. М -м. За мен си е като Даже ме вкарва в работен режим, така да, като да, го чуя. Нали? Като сигнал е. Абсолютно, за това, че като, стартираме. като на, на БНР е това, този сигнал, дето беше за новините. <говорит> ти, тит, тит, ти, ти, <говорит> ти. Имаше едно 12, 12, 12 плюс 3. Да, абсолютно. Всичай. Да, си го Боже, колко сме стари. <говорит> Радиоточката. Добре, <говорит> хубаво. Ами Нико, ай стига глупости, приятели. За какво ще си говорим днес? Днеска петко... Ето, петко, пак, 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 повтаряш много годината. Епизодът минути. ни ще бъде посветен почти изцяло на неща, които на теб знам, че са ти до голяма yeah. степен лично удоволствие, страст mm. дори бих казал. Mm -hmm. Ще си говорим за древна история. Yeah. И ще си говорим в контекста на съвременните науки и как те ни помагат да разкрием Мистерии от близкото и далечно минало на човечеството и развитието на човешките цивилизации. М коя мистерия си си избрал? Творим Николай? един прозорец, така времеви, да надникнем какво се е случвало тогава. Е Stargate, е и ли, да който. си е, отговорим на различни мистерии, с които са странствали, така са властвали над е, нашето подсъзнание и въображение по отношение на това как си представяме, че са живяли. Тогавашните цивилизации. Да. Сега, като си говорим за мистерии и цивилизации, нали, първото, което на всеки би му хрумнал. Вероятно и доста хора в момента крещат, докато ни слушат някъде в транспорта, а ужасени хората до тях ги гледат и си чуват какво ти се става, бе, човек. Всички крещат Древен Египет! Древен Египет! Никой да. не го крещи, Никола, но да. Добре. Ами, Таничко се надявах, че нали, всички са сетили за пирамидите и факта, че те са построени с помощта на гигантски кораби и бащи. Е, това защото е. корабите майки вече не, не са на мода. Какво? Абе, но не пирамидите, безспорно. Една от големите, големите немистерии, всъщност. Но да обсъдим, немистерии ли са или са. Ами всъщност най-голямата мистерия е свързана и с най-голямата пирамида. Разбира се, ние хората сме свикнали да си ги мерим. Петко от до, много, много време. Да долбока... си мерим пирамидите ли? древност, да. Да, да си мерим пирамидите. И съответно, пирамидите в Гиза, където е и голямата пирамида на кого? На Хеопс, разбира се. Или на Куфо. И, да. да. Едно, и те са да. двете имена на един и същи владетел. точно така. А та, пирамидите в Гиза са концентрирани в сравнително ограничена зона на Египет, на границата с пустинята Сахара. А, като археолозите винаги си задавали много странния въпрос, който, вероятно, и много наши слушатели никога не са си задавали това е защо па точно там? Хм. Какво му е толкова специалното на това място? Защо там са решили да ги построят? Има нещо общо с звездите, вероятно. Най И най-вече е най как древните египтяни са успявали да транспортират огромното количество материали, които под формата на гигантски каменни блокове, от които са изградени а, пирамидите. Като не си спомням колко милиона блока бяха необходими за голямата пирамида, но нещо му помърчително, което е ужасяващо трудно изобщо да си го представим дори в момента, да. а пък с тогавашните технологии, нали, пък съвсем. Отговорът е тривиален, Никола. Работа, работа, работа. Да, така е. С това. С същия лозунг. Са се печелили изборите и тогава. А сега, някои от археолозите са смятали, че по тяхно време, преди 4700 години, Реката Нил, която знаем днес, всъщност не е изглеждала по начина, по който изглеждам сега. И всъщност те смятат, че той е минавал много близо до пирамидите, с което е спомагал за строителството, защото са можели да бъдат използвани баржи. А за ли, парас, сега на какво разстояние сега Кой знае? Знаеш ли? Ще а, ли? стигнем и до там. С го... помощта на може... сателитни снимки и а, анализи на седиментни скали в района, на пирамидите учените са установили че най-вероятно установили са данни които ги навяват на мисълта че вероятно а, в близост до пирамидите а, има 64 км участък от реката който отдавна е пресъхнал и е погребан под пустинята много хм. интересно. Хм. Те са се натъкнали на това нещо горе-долу случайно. Не са го търсили конкретно с а, тази цел, но а, всъщност, а, благодарение на това откритие, те са направили и първата карта на забравения ръкав на реката, който те са нарекли Ахрамат, което, Ахрамат? На, което на арабски означава пирамиди. Хм. Това, този... това е било ръкав на Нил, който се е движил паралелно с сегашния Нил, Точно така. който ние познаваме. Имало е втори ръкав на реката, wow. вероятно, а, като според учените този ръкав е бил а, широк 500 метра и поне 25 метра дълбок, горе-долу, колкото, е, колкото е съвременната река. В близост до ръкава по начина по който те са го установили в момента, има забележи 31 пирамиди. Да. да. Това как да е случайно. Да. А, вероятно, именно той е използван за транспортиране на материалите за строежа, като много от пирамидите а, имат церемониална алея, перпендикулярно на реката, която завършва директно на брега на бившата река. Хм. Алея, която едва сега в контекста на този Изгубен и отдавна изчезнал ръкав на реката, те започват да имат смисъл. Те са били променадата в, в, в да. край тогавашните пирамиди. А, сега следите от реката не са директно видими от въздуха и оптичните камери на сателити, съответно, учените, за да ги, за да ги установят, са използвали наземно проникващ радар и електромагнитна томография. Като съответно тези учени. Геоморфолози се наричат, са забелязали следи от речно корито, което е доста странно, защото е изключително далеч от съвременната река. Те са копали в района и са разкрили речен, пясъчен седимент с дълбочина около 25 метра. Възможно е много храмове и други ритуални постройки да са зарити край брега на бившата река Ахрамат. Тоест, вероятно, това ще доведе до нова. Треска за откриване на стари здания и по протежение, кроници, на реката, да. по протежение на реката, вече сега, когато имаме някаква идея горе-долу, къде е минавал въпросният ръкав. Не е ясно. Сега, тук въпросът е: имало го е използване в продължение, вероятно на хилядолетия, но какво се е случило и защо е пресъхнал, ние не знаем. Но пък това, което знаем е, че ретничните корита имат много сериозна динамика. Ние сме свикнали да си представяме реката като: една константа, но това не е така. Дори това се наблюдава и в наши дни, в някои от притоците на Амазонка, които всяка година минават по различни места. Mm -hmm. Даже имаше много готи на сателитни снимки, които показват през различните години как пълзят и ръкавите си mm -hmm. променят траекторията, откъде минават, колко завоя правят, къде е завоя и така нататък. И между другото има, извинявай Никола, една много интересна снимка, която видях съвсем наскоро на един мост в Хондорас, където правителството инвестирало милиони за да построи мост на реката и това, няколко се е месеца по-късно минава ураган и тя тотално се е сменила и в момента може да видиш един мост, който е на една суша реката е малко по-далече от страни. Да, страшни кръци. Та да, реките си сменят коритата. А, ето го моста въпрос, не е това е. Това ли е? Да. Но. Идиотско. Изглежда се едно е подвижен ще се Ужас. А, та... Интересното е, че нали, друг голям фактор, който учените смятат, че е имал значение за промяната на, на траекторията на реката и изчезването на въпросния ръкав, е и настъпващата пустиня. Тъй като Сахара през последните няколко стотин хиляди години непрекъснато постепенно разширява своята реал. А, съответно, най-лесният най-лесният начин да си го представим това са а, речните коси в близост до съвременните плажове. Например, а, речната коса в близост до а, естуара на Велека, mm -hmm, mm -hmm. където понякога, когато пясъка се задвижи или пък а, има голям приток на вода от а, валежи на сушата... Който донесе много седимент, този седимент може да прегради временно реката, което води до огромни наводнения назад. Да. Нещо подобно вероятно се е случило и пясък може би е настъпил и е преградил а, пътя на реката и постепенно тя се е отклонила до сегашните си а, граници. И този ръкав е изчезнал. Мен ми е много любопитно, обаче, дали това нещо се е случило докато. Древните египтяни са били там и какъв е бил да. какъв е бил ефектът от това, нещо. представяш си, днес там винаги имало хора и със сигурност имало сериозен ефект върху Абсолютно, тъй като реката в пустинята, реката Нил, изобщо цялата цивилизация на Египет е единствено и пряко зависима от реката, която носи живот, тъй като преработвателни земи има само и единствено в а, крайбрежието на реката. Житницата на древния свят. Така че вероятно това е предизвикало определени катаклизми. Не знаем кога се е случило. А, сега, изследването е много важно парче от пъзела около построяването на пирамидите. Вече знаем много повече за това как е изглеждал района по време на Древното царство. А, като съответно а, учените са използвали а, не учените, по-скоро Египтяните, древните египтяни са използвали условията на средата по това време, за да изградят невероятните си монументални конструкции, които познаваме в наши дни. А, това, според мен, е страхотна, страхотна новина. Не знам а, дали пусна картата да я погледнеш горе-долу как да, са това тотално ми минали, главата, минали тотално ръкавите. Промяне... Те са били сравнително близки едни до други, но все пак а, а, съвременната река минава на доста голямо разстояние да. от пирамидите, докато тези ръкави. Ясно се виждат, че са били сравнително много, много близки до сегашното разположение на толкова много различни пирамиди, не само тези към гиза. Така че, мен лично това. Е, това може да се окаже, това е революционно. Какво означава, че е имало два нила? Mm -hmm, <laughs> това е mm -hmm. съвсем, съвсем различен поглед върху нещата. Те и в момента са два, <laughs> просто се сливат по-рано. Да, да, да. Извинявам се. <clears throat> Та, ти каза, че това вероятно ще отключи нова треска. На така на... търсачи. На... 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 На най-различни е, човешки артефакти и монументи тя Тая треска май не е свършвала. Аз там знам, че те продължават да копаят до... и винаги са копаели. Откакто европеец е стъпил там кръка, неговата амбиция да си украси двора или, или градския площад с египетски монументи не е стихвала до тогава, до ден днешен всъщност. А, сега, днес, естествено, усилията са фокусирани малко. Друга е друга, друга, да речем, мотивацията. А, но пък технологиите, които се използват, са също много интересни. Ние за този така, как го наречете, високо проникващ радар, лайдар ли беше? Не, не, не това, това не е, е ground penetrating radar. Да, е на да. А, те гледахи няколко документални филма за това каква действително революция в археологията е това ти да можеш да гледаш наистина какво се случва надълбоко, вместо да купаеш сравнително mm -hmm. произволно. Та да, ново откритие, Никола. Отново си говорим за пирамидите. Mm -hmm. Става дума отново за добрата стара, голяма пирамида в Гиза да. или пирамидата на Куфо. Та в близост до голямата пирамида в Куфо отново с използване на такъв наземно проникващ радар и един друг метод, който се налича електрорезистентна томография, която всъщност измерва разликата в електричното съпротивление на различните материали. Когато е, ток по земята да видят да, да, и... и картира. И картира точно така. Та японски учени, използващи тези методи, са разкрили голяма структура, състояща се от два отделни компонента, две отделни части, която е погребана под земята, вероятно преди повече от 4000 години. И, и за нея нищо не се е знаело до този момент. А, всъщност а, тя е разположена край гробището на запад от пирамидите. Има елообразна форма 10 на 15 метра на около 2 метра под пустинята не е чак толкова дълбоко. А, като под тази конструкция на около 5-10 метра дълбочина изглежда има много по-голямо второ помещение. Не, там са летящите чини, Нико. Там Аме, вече има нещо, там са друидите. Да. нямаме никаква идея в момента какво може да е това, което ти казах Никола, мисля, че това е най-правдоподобната теория. няма какво да е друго, разбира се, клонираните да. чакат своят господар, а много малко вероятно е да е естествена кухина, тъй като има много геометрични. Mm. Размери и, и така. Yeah, прави форми. Прави форми, които изобщо не са характерни за естествените форми, mm. особено пък на такава ниска дълбочина под е, пустинята. Като вероятно става дума за неустановена до момента гробница. Сега тук надеждите на археолози и историци са тази неустановена гробница да е неустановена и от грабители. Защото ако това наистина се окаже така, можем да се натъкнем на. Uh, нещо доста интересно. На нещо интересно. Едва втората, напълно неоткривана до момента, запечатана Представиш. и открита по начина, по който е направена тогава гробница. Много малко вероятно е това, не се знае. Uh, на това място uh, интересно, че вече е преравяно много. Тоест археолози са копали яко в района. Това виж колко е близо до всичко останало. То н... И буквално е останал стран. един супер малък парцел, който е неразкопан. И именно там. Естествено, че е на последното място, на което ще погледнеш. <сък> Винаги трябва да има някакъв да, съспенс, както да. и при откриването на Татанкамон в последния ден на експедицията да. и, така нататък, и така нататък. А тъ... горната част изглежда е запълнена с хомогенен материал. Та, а, някои архи... от по-смелите археолози, които следят специално какво се случва, а, смятат, че там е входа, а, който е преднамерено закопан след построяването и запечатването на гробницата, тъкмо за да намали риска от това тя да бъде разграбена. Да. Още от дълбока древност а, древните египтяни и особено владетелите са правили какво ли не, какви ли не мерки са прибягвали, с изключение на Сод. Всичко друго, са, всичко друго са пробвали, за да се справят с грабителите. А, така че а, един от доказаните методи е въпросното запечатване с инертен материал. А, доста по-малки данни имаме за по-дълбоката част, тъй като инструментите не могат вече да добият повече детайли за натам. А, така че предстои да видим през следващите години какво ще излезе още от там. Много интересно. Ще чакаме наистина да видим. А, излизат Никола и все по... Всъщност ще да кажа неочаквани, те далеч не са неочаквани. Ние знаем, че древните общества са били страшни касапи а, и че нали, стоеността на човешкия живот е било нещо относително, особено в определени контексти. Но Макар, че тук пък си позволявам, може би, да се изказвам малко цинично за цивилизация, която не познавам. Нали? И, тогава, и, и тогава майките са обичали децата си, нали? не са били съвсем, съвсем касапи, но със сигурност всички ние сме запознати с зловещите ритуали на множество а, а, различни, високо развити и не толкова развити цивилизации, а, при които човешкото жертвоприношение не е било нещо, нещо чуждо, а, даже напротив, било е нещо крайно необходимо, според тях. А, като а, Никола, кои са най-известните? Е, разбира се, всички се сещаме за майте и... се глави по пирамидите. Абсолютно. И така. Прекрасно филмирани в филма Апокалипто. Да. Който продължава да ми е един от любимите филми, между другото, заради всички, заради всички как да кажа, Трудности, пред с които е минал режисьорския състав, за да направи толкова автентичен филм, озвучен с истински автентичен древен. Да индиански език. Да, беше супер. Съпросът Режисура ми Мел Гибсън. Да. Мел Гибсън. Мел, Мел Гибсън. Преди... работата не... не е случайна, да? Да, не, не е много случайна. А, но да, аз с тази, тази новина, за която след малко ще разкажеш, аз всъщност попаднах на нея. нея не, да, не я, чувам, не чувам за пръв път а, и, и е действително много интересен, така че супер. нямам търпение да чуя твоя разказ за нея. Та, пренасяме се точно след класическия колапс на първата култура на майте, когато град Чеченица е бил най-големият влиятелен град на древните май. А влиянието му е продължило векове преди да се появят в крайна сметка конквистадорите и да сложат край на целия този цирк. А, сега, един от най е, е, Всъщност, самият град, чеченица, е един от най-емблематичните археологически обекти на планетата, който се изследва от повече от един век. А, информацията, която ние добиваме. От всички тези а, изследвания и разкопки, които се правят в района, а, ни дават много информация за това как са живяли хората. Но въпреки това, има огромни дупки, особено свързани с а, социалния живот и ритуалите, които и до ден днешен не можем да ги разберем. Ето, това е най особено в контекста да. контекст на, на, на съвременната култура и цивилизация и морал, да. те са абсолютно немислими. Да. Защото Щатам... бита на древния човек по принцип е наистина най-предизвикателно най за да го разбереш и разкриеш. За да опишем а, този древен град, който е бил направен Нью-Йоркът на, на тогавашната цивилизация, а, за него, какво можем да кажем, характерната монументална архитектура с, с тези. Пирамидоподобни сгради, които всъщност са били. пирамиди, стъпаловидни пирамиди, които всъщност са храмове. Те, ли се ли казват Зигурати. Не, Зигурата е друго. Ами, би... не, не съм точно сигурен, но за разлика от пирамидите в Древен Египет, които са изпълнявали по-скоро погребална роля. Пирамидите в. в, в майте са изпълнявали обредна роля, и те са били истински класически храмове. Да. Зикоратите са в Месопотамия, боже как се излагам така. Сега, а, освен тях, в града са установени десетки игрища по майски футбол, hmm. а, който не е футбол, който се играе през май, просто майите са имали нещо подобно <laughs> на футбол в наши дни, което обаче е била една доста по-варварска игра. Доколкото знаем от информацията, която имаме до момента, дори самата топка, Uh, е била направена от uh, чист калчук, oh. който е бил обработен по някакъв много специален начин. Uh, съответно, хората не са имали бутонки, си играли с uh, сандали или голи крака и ударите с uh, засилената топка са били изключително опасни за здравето на всеки от играчите, а в много от случаите играта на въпросния футбол е вървяла и с доста сериозен залог живота на част от играчите. Естествено. Освен това, имало множество храмове, сред тях един от емблематичните храмове Ел Кастирио, който е, се изследва от повече от век. Той е печално известен обаче с тежките и неприятни за съвременния човек свидетелства, на които са се натъкнали археолозите за човешки жертвоприношения, Петко. А, знаем за това не само от рисунките, които сме открили там, но и от реални останки на стотици хора, които сме намерили на тези места, в някои от тези храмове. Много от жертвите са били деца. Преди се е смятало, че повече, че са предпочитали да принасят в жертва момичета. М. Не знам откъде е тръгнал това цяло. Само ]то на ме... себе си няма посегнатия. Мъжо е <сих> отвратителни. Разбира така... се. До сега е било много трудно да се прецени, съдейки само по останките на деца, които се намират, тъй като те не са били. А... Достатъчни, за да се вземе красноречиво речение, това нали, е било момче, това е било момиче, mm. защото много често са в такава възраст, в която а, скелетите им доста си приличат. Mm. А, през 1967 година учени или археолози се натъкват на подземна камера под един от храмовете, където те, се, те са установили останките на повече от 100 деца. Доста е мрачна цялата картинка, която рисуват тези находки. Ти си представи какво представлява работата на археолозите, които са вглъбени в тази работа. Изведнъж, копайки, почват да излизат малки кости, които ти чудесно знаеш. <същи> Не знам, <същи> Чудесно знаеш какво са. А според археолозите, въпросната подземна камера е всъщност а, бивши резервуар за вода, който обаче се установи, че е свързан с понор, който представлява естествена тясна пропаст в Карстов район. Mm -hmm. Нещо като мини пещеричка си представи. А понорите са смятани за свещени от майте и отдавна са свързвани с жертвоприношенията на деца. Това е много интересно. Като майте са ги смятали като за нещо като Свообразна врата към подземното царство. И затова именно там са съхранявани а, телата на. Пожертваните деца. Жоро пуснам снимка на нещо такова ли си представяме? Защото виждаме, не, че доста. в момента. В, в момента виждаме нещо като а, такава по-голяма пропаст, която е изпълнена с а, вода. И туристи весело се къпят. И, и туристи весело се къпят. А, нещо подобно си представи, но доста, доста по-малко. Mm -hmm. като, като мащаби. Нали, не, не, не като някакъв гигантски като езеро. А, доста по-малко. Сега тук вече говорим за голямото откритие което е направено от забележи международен екип в състава на които включват археолози учени от института Макс Планк по еволюционна антропология, а университета по история и антропология в Мексико Сити, Харвард и така нататък и така нататък сериозни се научни институции, които наскоро публикуваха откритието си в списанието Nature, като те са извършили задълбочен, забележи петко, генетичен анализ, като са извлякли Древно ДНК от някои от костите, хм. които са открили, по-скоро и по-конкретно костите а, на 64 деца, положени а, в понора. И а, те са установили, че въпросният Понор е използван за тела в продължение на повече от 500 години. 500 години жертвоприношения Петко, които са се случили между 7 и 12 век, но повечето деца всъщност са пожертвани за в един период от 200 години между 800-та и 1000-ната година. Генетичният анализ, който, който те са извършили, показва, че всъщност голямата изненада всички деца до едно са момчета. До тук с теорията, че са жертвали предимно или само момичета. Допълнителният анализ, който са направени учените, показва, че това са деца от местната общност. Това са май, а не роби. А не роби, а не чужденци, не хора, които не са пленници, заграбени да. от, от съседни племена и така нататък. А, и поне една четвърт от тях са били близки роднини на поне едно от другите деца, които са положени в понора много интересно. А, също от тази генетична информация, която са събрали учените, са успели да извлекат и още контекст, като например за диетата, която са имали децата. Те са установили, че те са имали същата диета и следователно са отглеждани най-вероятно в същите семейства. Хм. И сега още по мистерията се задълбочава, Петко, две двойки близнаци са открити там. И а, сега оказва се, че тези истинските познавачи на културата На древните май, знаят чудесно, че близнаците, момчетата близнаци, едноячните близнаци, имат много специална роля в духовния живот на майите, като те се споменават на редица места, включително и в свещената им книга, в свещената книга на майите, която се казва Попол Вух, кое, чийто оригинал според специалисти датира на повече от 2000 години. Нещо като Библията на майите, mm -hmm. като там се описва история историята на братята Хух, Хунахпу и Вокуп Хухнапу, които отиват в подземното царство и са принесени в жертва на боговете след като са загубили матч. Ари... Ти са вземали се футбола доста на сериозно. Доста на сериозно, залога е бил доста по-сериозен. Да. ли си, какво раздаване е било. Не знам колко време да. са били по времената, вероятно, нямало по времена и със сигурност не е имало смени. Да. В духа на световното пър... на европейското първенство, нали. А, интересното е, че митът продължава а, с едно поколение напред и всъщност синовете на хун. Единият от двамата братия са близнаци. И Митът твърди, че те са отишли да отмъстят за баща си и чието си, като са преминавали през повтарящи се цикли на жертвоприношения, за да измамят боговете на подземното царство. Това е много, много интересно. А, всъщност, приключенията на близнаците са отразени и в рисунки от предходния епохи, още преди чеченица да стане центъра, който е бил по това време. Та ритуалите в Чеченица може би всъщност са опити да се възпроизведат тези събития, тези исторически събития, описвани в тяхната свещена книга и разкриват много повече за вярванията на самите май и специално тяхната концепция за повтарящите се цикли на смърт и прераждане, които са описани в древните им текстове. Сега, учените са открили и свидетелства, много интересно, не стига до тук само информацията, която са разкрили. До тук, според мен, беше страшно интересно да. това, което са открили, но ето виж колко какъв широк прозорец на контекст откриват тези нови технологии. и Способността ни ние да изличаме генни изследвания. Да. Да, способността ни ние да изличаме контекст от тези гени изследванията. Учените са открили и свидетелства за позитивна селекция на гени в популацията на майите, които са свързани с имунитета срещу инфекции с салмонела. Ха! Тоест, гени, които а, дават устойчивост на носителите им към салмонела. Оказва се, че около 15 век в Мексико Сити, поради войните, глада и епидемиите, които вър вървуват по това време, а, умират д над 90% от населението на майте по това време буквално са ги разнищили. То това е чумата. Пасти да еде между чумата. Чумата в Европа убива средно между 35 и 45-50% от населението. Да, понеже често има дискусии за... Произхода и съдържанието на думата геноцид. Да, мисля, че тук няма спор да. за какво става дума. А, но най-сериозната епидемия по това време, според съвременните ни схващания, се е случила през 1545 година, като съвсем наскоро, отново учени и генетични изследвания, които те са провели, установиха, че вероятната причина за тази епидемия не е нито чума, нито туберкулоза, нито едрашарка, шарка или морбили. Ами е всъщност била бактерия и става дума за щам, изключително опасен щам на бактерията Салмонела ентерика, която щама се, се нарича С, който е изключително високо патогенен щам, дори в наши дни. И според а, учените, дори днешните местни хора все още носят генетични следи от а, тази епидемия, която вероятно... То това е погубила... жесток ботълнек, 90%, умират 10%, оцеляват всички са техни наследници. Абсолютно, и до ден днешен те са запазили известна форма на повишена устойчивост към бактериална инфекция с салмонела. Много, Много е. интересно, супер смисъл. На мен ми пръсна главата това изследване. Колко, колко... Много неща научаваш от биологичен материал. От биологичен материал. Колкото и да друго. е звукобно цялото това нещо. Да. Представи си, аз не се заблуждавам, че всъщност Хората по това време не са били по-различни от нас по отношение на начина по който са гледали на децата си. Те са били същата тази ценност, каквато са и за нас. Е, това не съм сигурен дали задължително е така, тъй като когато половината ти поколение умира поради дали естествени естествени в кавички причини. А, предполагам, без да нали, по никакъв начин да твърдя, че страданието е било по-малко или по... Но подозирам, че са, го, са се справили по-добре, отколкото бихме се справили ние сега. Знайки колко по-предотвратими са някакви неща. А и те са имали съвсем различен друг тип космология, нали, в който ти си обясняваш нещата по друг начин. Бог ми го взе или... Не знам, по някакъв начин може би по-лесно си го рационализираш. А, докато нали, съвременен човек а, трудно рационализира по този начин. Просто според мен начина на мислене, по който те са разсъждавали, е бил в, в друга посока. Просто да. а, хората не са мислили, нямало го е мисленето сега на момента. Хората, особено а, тази концепция, за която говорихме, тези вярата в тези цикли mm -hmm. на, на принасяне в жертва и прераждане, нали? факта, че ти, а, това, което градиш и начина по който се държиш в настоящето, а определя не само твоята съдба в момента в рамките на този живот, ами определя съдбата ти в продължение на, на много поколения, на много животи напред. Mm -hmm. ти, и твоята роля не приключва само в този живот. Това, този живот е форма на подготовка за твоята допълнителна роля, която ти ще изпълниш в следващите си прераждания. В този ред на мисли смъртта на детето ти. А, не знам как са успявали да принудят родителите на тези деца да, да ги дадат. Вероятно не всички са били много съгласни. Но а, по всички свидетелства, които имаме от експерти, които се занимават с културата на майте, продължение на десетилетия, смятат, че избора на някои от тези деца да бъде изправно за жертва приношение било някаква вероятно, а, тук говорим с определени вероятности, е било и форма на чест. За това hmm. семейство. Вероятно, може би е откривало и пътят им към. Но представи си ти. Не мога да си представя каква чест е била това за майката, тъй като. Представи си да. В случая става дума за братя. Много често, а, нали, както разбрахме, са жертвани две деца от едно и също семейство. Аз си представям, че такива, такива неща в един момент може би се израждат по някакъв начин в, в, в всяка една култура и а, не, не мога да си представя, че не е имало някакъв някакво насилие а, в цялото нещо, че не е имало отнемане на деца, mm -hmm. защото това нали, просто това трябва да се случи. Нали, винаги сме го правили и винаги ще продължаваме да го правиме и е ваш ред. Абсолютно. Нали, щеш, не щеш, е, просто е ваш ред. И не знам доколко са середили да си дават децата, защото това е било въпрос на чест, вероятно е било и така, но нали, склонен съм да допусна и, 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 и обратното, че всъщност определени семейства, защото ти каза, че те са били с близки ростени връзки, някои mm -hmm. от тях. Знаеме, нали, по някаква аналогия с гонението на, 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 на вещици, примерно в, в Европа и в Северна Америка, как нали, тази жена просто е красива, тя съответно е вещица, защото ще те омота и така нататък и така нататък, вероятно са имали а, и, и такъв тип причини да подбират определени хора. Нали, ние сега не знаем, може да са имали нали, двама братя-близнаци с изкрящо сини очи в едно майско общество, вероятно е нещо дяволито и нещо ценно, което дай да го дариме на боговете, а не нали, кой знае? Кой знае как, как точно са подходили. ми харесва, защото е безспорна. Харесва ми, харесва ми логиката ти. Mm -hmm. Иначе, а, напомняме, че Хух а, Хунахпу, който е нали, първоисточникът на цялата тази връжда mm -hmm. с боговете, това е бил един от двамата братия, които са били пожертвани в, този, в края на този футболен матч. Да. Но той не е бил случайен човек, той се е смятал като нещо като своеобразен. А, Национален герой, културен герой, да. и всъщност според част от учените тази форма на жертвоприношения, които са извършвали а, Майте в продължение на столетия било и като форма на поддържане на родовата памет за, да. за, за, за събитията и за факта за някаквите пости... специални постижения, които е имал този човек. И много се радвам, че в наши дни не се налага да възпроизвеждаме, например, смъртта на Левски или на Христо Ботев и всяка година Буква, да, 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 го да го песиме. Да, това русто си на око дете, нали да... Боже, мили. Да, да, представи. Да. <съща> Ужас да си го представя. Значи, идването на християнството, <съща> излизането на християнството на сцената като основна религия из Европа и. И Северна Америка има своите О, да. недостатъци със сигурност. Но има и безспорни предимства. Но има и безспорни предимства. Свършността на живота и прочее. Нали, на подбрани хора отново, нали, да се разберем, нали, не да е било. Но пак казваме, че ние това цялото, което го говорим в контекста на сегашния морал, на факта, че ние изобщо не разбираме това общество и на малките трохи а, контекст, които получаваме от. А тези археологически разкопки и наскоро вече от високотехнологичните генетични анализи. Така че имаме още доста да учим, а, но... Той това си има граници, нали, в един момент, не знам от генетика колко мога да учиш за психиката и вярванията на тия хора, вероятно, нали, до толкова доколкото вярванията се отразяват в начина по който живееш, храната която консумираш и така нататък. Но да, огромна част от нещата, които бихме искали да знаем, подозирам, че завинаги ще се останат мистерия. Или, що се отнася до това как са живели древните хора, но може би пък така и трябва да му се не види. Не знам. А, добре, някои неща. А, а, Нека си поговорим за нещо, което се е случило нали, по. -скоро. Нещо по-съвременно. Нещо, да? нещо по-съвременно, но пък било и е то преди няколко. Колко... И по-малко зловещо, ако може. Абе, да, не знам. Дан Симънс небезизвестният автор на Хиперион, не знам, чел е ли си някога. Не. Дан Симънс е великолепен Хиперион, топ 3, Sci-Fi, Ever, някога uh -huh. писано. Той беше Писал един роман Ужас, се казваше. Uh... О, гледах сериал аз. Жестоки. Има сериал? Да. Наистина ли? Жестоки, не си ли го гледал? Не. Аз е -е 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 съм чувал, а сега За чувам, че корова, има сериал. Или? Да? Задължително -а -а трябва да го гледаш, Петро. Сериозно? О, супер, защото съм страшен фен на книгата. Да, да, да. И. Не е, знам. Искаш е. ли да разкажеш за какво и да рече, Защото новината ни е свързана с това до някаква степен, нали? Еми, сега аз не мога да го разкажа напълно, но всъщност е, книгата се основава на реални исторически събития, да. отново свързани с е, този период от е, историята на човечеството, когато е, огромна част от. Е, огромни площи от света. Вече все са били да. разкрити и са оставали все по-малко такива, които са бранили своите тайни. А пък технологиите са се развивали до степен, в която ние вече можем по някакъв начин да пътуваме до тях, да се изправим срещу враждебните условия, които предлагат и да бъдем първите, които стъпим там. И това е било и времето на големите изследователи, времето на големите геройски жертвоприятия. Жертвоготовни изследователи, които са били склонни да жертват не само собствения си живота на а, своите спътници, само и само да се надпреварват с времето да бъдат първи на дадено място. Нали? Типичен пример, за това е покоряването на, на Южния полюс да. и голямата битка между Скот и да. А Но всъщност. Малко преди този период пък а, са изпращани често такива експедиции с кораби, чиято цел е била да намерят нови пътища, по които да се заобиколят някакви а, географски препятствия или да се прокара нов път или да се стигне по-навътре. Особено голяма цел за това е била Антарктида. Да. И Арктика, разбира се, покоряването на тези две последни пространства. И всъщност тези два кораба наистина исторически имаме свидетелства, че екипажите са опитали. Това, коя година, мисля, 15-16 век, 17 век? А, не, това е. Не е ли? Да, ранни. Корабите са дървени сигурност. Да, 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 ма има преди, че това е, мисля, че е много ранния 19 ти -е, 1810-15-та, нещо такова. Значи, е, да. абсолютно не точно говоря за годината, но тези два кораба наистина са отишли там, <сълт> попаднали са на лошо време, замръзнали са, моряците са били готови за това нещо, имали са огромно количество запаси от храна, вода и всичко необходимо на борда. А, това обаче, което не са били готови е Факта, че са попаднали на много лоша зима. Да. Корабите са замръзнали и са останали замръзнали продължение на месеци, които в последствие са преминали към години. Да. И в крайна сметка те са изчерпали своите ресурси. Един от корабите е трябвало да го напуснат, защото се е разпаднал. А после след това, не виждайки. А ние всъщност не знаем точно какво се е случило, защото. Да. Това са големите мистерии. То там Дан Симънс намесва... Всички, всички, на, борда, всички на борда са умрели. Да. Никой няма свидетелства за оцелял човек. Дори и инуитите, които са били, които са живеели не много близо до там, на не знам колко там, на стина километра. И върно, 912 година. 912 година ли се случва това нещо? М това не е ли Шакълтън? По-скоро е 12-та или... За Шакълтън не ни говори Жоро. Е, ние за друго говорим. Сега ще се е друг. там. имаш, има, има огромен паяк, Никола, който лази от дясната ти страна. Къде? Е, отзад е там, ако погледнеш, е, виждаш е там. Цък. А, това Виж е. Знаеш как му казват на английски? Как му казват? Daddy Long Legs. Му Daddy кафе. Long Legs. Да. Този симпатия е. Виж какъв е сръчен. Да. А, та, оставаме сериала, оставаме да. това цялото нещо и се връщаме на нещо доста по-реално, за нещо, за което сме си говорили в предишни епизоди с ТВ Петко. Да. И това е древният изследовател, Ернест Шакълтън. за който, ако си спомняш, преди година някъде си говорихме за голямото откритие, в което а, учени с помощта на, мисля, че при втората си такава експедиция и с помощта на подзем, подводни изследователски апарати, така наречените. А, Батиска. Remote Operating Не. Vehicles, т.е. как бих трябвало, дистанционно управляеми подводни апарати, успяха да открият епичният кораб в Endurance. Да. Кораба а, на шакалта. Корабът на Шакълтън. Ако някой иска да се върне към този епизод, където говорим повече подробности и за самата история на кораба, ще оставим специален линк към това, защото просто историята е много готина, няма смисъл сега да я разказвам, както почна да разказвам някакъв сериал. та, да. връщаме се към наши дни, буквално преди седмици излезе съобщение, че учените са открили друг кораб на, на Шаклтън, а, освен нали, кораба Endurance, който беше открит край Антарктида. А, всъщност те са открили останките на друг кораб, който се нарича Quest. А, това е. А, става дума за откритие, което са направили учените на 15 морски мили от брега на Канада. А, въпросният кораб Quest е известен с това, че това е и последният кораб на Шаклтън, защото всъщност а, легендарният капитан а, умира на борда на кораба от инфаркт, когато е бил едва на 47 години през mm. януари месец 1922 година. Освен историческа стойност. Uh, на него, сигурно има и много артефакти от експедициите, които е преминал кораба. Не само по, под, под uh, направляването под капитанското. Uh, как се е, капитанстване? По капитанство е, под водачеството на. Да, под водачеството yeah. на шакълта, но и след това. А, тъй като нали, кораба в крайна сметка е продължил своите плавания до потъването му през 1962 година. Сега Шакота не бил известен като много талантлив и способен лидер, особено във времена на криза. Същност, ако се запознаете с историята на голямата драма около Ендуранс, ще видите много интересни факти за това, как в състояние на беда. Uh, хората достигат до някакви невероятни геройства, и особено той под формата си на капитан и неговата отговорност към uh, хората на неговия екипаж е довела до това, че той е изложил живот си многократно на риск, само и само да спаси всеки един от тях и го е направил. И всъщност изключително интересен факт е, че неговата е всъщност единствената смърт на борда на кораб под негово командване. Ето такъв. За такъв човек си говори. Ето такъв трябва да бъде всеки капитан. Да. Смятам. Направо е невероятно, нали? Невероятно похвално. Разбира се, той има и огромно количество късмет в това нещо. А, но месеци наред, всъщност, учените, които се занимавали с тази загадка, са Анализирали архивни данни за последното местоположение на кораба му и пътя, по който е трябвало да премине. После са използвали компютърно моделиране, за да предвидят къде според тях би трябвало да са останките от него приблизително. И после са използвали сонар. На борда на специален изследователски съд и са го намерили само на 2 км от място, където е било първоначално предвидено с тези да. предварителни изследвания, което е невероятна точност, според мен, при все нали, изключително недостоверните исторически данни от тази епоха. А, иначе на умира на пристанище в Южна Джорджия, т.е. отново в опит да покорява Антарктида. А, това се намира някъде в най-южната част на Атлантическия океан и това е била четвъртата му експедиция в Антарктида, като всъщност той е погребан там, а екипажът му продължава в опита си да навлезе и да изследва водите край Антарктида, а, но дебелите ледове и суровия климат, както и недостатъците на самият малък. Кораб, който се оказва, че не е много пригоден за плаване в толкова сурови условия, ги принуждават да се върнат. И в крайна сметка, пък в последствие, те искат отново да тръгнат на експедиция, но а, мисля, че някои от адмиралите на Великобритания и ми спраща съобщения, бе, я, я се върнете. Да. и те се връщат, като продават кораба. Това не е края на кораба, интересното е, че те го продават на норвежка компания, като в последствие той преминава през още няколко експедиции, а в продължение на няколко години е използван като а, съд за лов на тюлени съжаление, да. това е последното му предназначение и той потъва на 5 май 1962 като никой от екипажа не умира а, екипажът му е спасен, но дават доста окончиви свидетелства. 1962. Виж колко, колко дълго време е бил използван да, да, да. корабът на борда на този легендарен капитан. Та очаква се сега, след тази невероятна находка, сравнително близко до бреговете на Канада, което я прави и доста лесна за достъп, а, очаква се втора, доста по-масштабна експедиция, която вече да изпрати такива подводни. Uh, изследователски уреди, които да заснемат как изглежда кораба, в какво състояние, какво се вижда на борса. Ще се опитат да го извадят. Те да ще и, и като го паркират на Темза, нали? Yeah. Ще... Никво? Това е. си. Не знам, в смисъл yeah. сигурно ще бъде, ще бъде доста интересно. Hmm. Чудесно. А, да, аз. <laughs> Това е един от любимите ни жанрове, между другото, Никола е такъв тип мрачни. Всъщност, приключенски истории на страдащи хора в морето. И сега съм се заредил с две такива книги за. Това най-обичам да го правя на плажа, между другото. Сега как не мога да се от миналото лято. Миналото лято прочетах две такива книги на, на истории за, за канибализъм и за хора плаващи на дъски. Нали, истински истории. Нали? Да. А, буквално посредата на Тихия океан, случващи се ужасяващи нещата. Сега съм се заредил с две такива. И е много приятно, нали, докато пиеш биричка на плажа, да четеш страданията на <laughs> другите че това е един любим по жанър. ли ти е бирата? Така? По-сладко ми е така, да. Ами, добре, ами, Никола, благодаря ти много. Надявам се и този епизод да ви се осладил, приятели. Ако това наистина е така, може да подкрепите това, което правим през сайта Patreon, patreon.com, наклона черта Рацио Бегест. Станете наши с помощ ставате части от нашата малка общност в Дискорд и получавате достъп и до някои по-специални епизоди. Напомняме ви, на 23 юни имаме събитие свързано с темата за антропоцена, за новата геологична епоха а, и за това какво ние като човечество правим Аджаба с нашата планета. Мястото е Кино Кабана. А, времето е 19 часа. Купете си билети и заповядайте. А, благодарности на Жоро Батилов за видео оформлението и заснемането на този епизод и на Явор Пачовски за невероятното аудио, което слушате в момента. Това беше всичко, приятели. Никола, извинявай, пред, Благодаря ти на теб. Ти си гвозде, ти си шефа. А, да, това беше. Благодаря ви много, приятели и до следващия път. Чао!